Започнах да употребявам малко по малко. Малката употреба се превърна в по-честа и по-голяма употреба. И така в един момент не успях да намеря границата и всичко започна от 20 години нататък, където злоупотребих с употребата. Започнах да взимам по много от всичко. Както започнах да взимам от много по всичко, изведнъж си правих сам спирки. И то какво им предвид спирки? Спирам единия наркотик, почвам другия. И аз си мисля, че вече съм чист, че нямам никакъв проблем. Обаче аз правя замяна на наркотиците, замяна на зависимостта. Това е било само в моята глава, че съм силен и че мога да го спра.